съм Shadow 243, тук с мене. Шматка на Петри! Защото е шматка и да се изправим. И днес ще оцеляваме на телефон. Нали, телефон. Pocket Edition, Minecraft 5 Pocket Edition. И почваме. Така. Ти почвам с дървото, добре. Аз стоям да почвам с това. Скоро. Ти си дърва. Да. Ама да не копаш под мен. Не копа. И моля, който гледа, ако ви е харесал и да не ви е харесал, само моля ви, лайкнете клипа и се абонирайте. И Абонирайте се, сабскрайбнете и... Само да ви кажа, че аз не снимам. Кой съм снимам? аз съм защото как не? Няма да спазваме имената. Нали? Нали, защото става малко тъпо. Чакай бе. Ти трябва да копирайт на клип. Днеска снимах с който е гледал клипа с кажи го бе. На канала на Емануилов. Смисъл той днеска игра. Днеска снимах клипа от днес на моя канала. Имаме ли как да... Ко? Да читнем да станем. Май ще се изчидове и ще играем. Има такъв мод да чиди. Аз паднах в дупка. То дупка няма що. 2 метра. Това на къде? Не знам, аз тук викам малко просто има. Видях. Какво ви? Аре се заседнем в пещерата. Не, тук правим дърво. Така. Правим пръчки. Включвам чудовищата, за да в смисъл да е по-готин клипа. Аз правя крафтинг, пръчки. Не бе, аз тук не правих. Все едно ще имам един резервен. Аз ще направя... Аз ще просто... Не беше пещера. Честно ли няма никакъв? Сета става. Тук малко ще поседиме. Става се. Да става за... кола на кола за пърчи. Аз ще... Имаш един подарък, затвори си очите. Не гледам. Добре, аз ще ти го дам за тебе. Малко не те нацелиха, ама нищо да. Той е тук отгоре. Виж къде е. Добре. Виж ме бе, той ще изчезне. Виж ме, тук. Тук. За да се сражаваш рано до рано с този ден. С Сатър зомби 2. Аз тук ще затворя. Добре. И така. Има спайдър, зомби и са много. Не знам защо. Циганин. Абе, от глупости могат ли да ти копирайт на клипа принципно? Напишете долу в описанието дали... Да, защото... Не в описанието ми, в коментарите, защото не съм сигурен, аз съм чул само за песни. В смисъл, песни като пуснеш, имаше... Опреш бе, бате, пеньо! Гръмна. Зомбита мръсни, гадни. Беше направо стълби. Абе ти кой ли? Йодеят. Зомбито, знаеш ли как гадно ме лови, човек? Ако ти кажа... Значи аз тук гледам клипа. Колко минути е станал и това... Дребен! Бате, те бият яко, те налагат.
Там са ми работите. Ти взел ли си ги? Те къде са? Чакай, е тук. Аз ще си ги взема. Е тук някъде са. Да, ей. Тук си взема дървото. Крафтинг тейбъла си е тук. Добре, всичко ми е тук, само не ми е ясно какво стана с... И там събирай храна. Хварим вътре на къде да не падне. Добре. Абе, спомням си. Ние нямаме храна. Имаме, аз взимам зомби. И аз... Скелет! Цели ли? Аз ще ги отрепвам. Те са лесни. И знаеш ли, че вече зомбитата, като ги започне не им виждаш броните. Вече не им виждаш брони. Не. Аз съм еба си люба. Човек. Нали виждаш дупката там, дето е на... Да. Нямам пръчки. Имаш ли пръчки? Също донеса. Откъде излизате от Да цигари? дойде да помогна. Аз се прибирам. Не мога. Прибирай се. Но много малко съм. Имаш ли дърво? Само да ти направя пръчки. Готово. Тук ще имам един картон. Ето тук 4 пръчки. Там. Айде, бате. Аз не се. Вау. Не се отрових. Аз тъкмо 3 мога да направя. Сега се реджена. Аз ще направя една въдица. Защото... Добре, нали? За въдица ти трябва 2. 2 стринг. Да. Аз съм сляп, не я виждам. Вероятно хората са видяли, ама аз слепец не съм, защото... Слепец, нали? Така. А те в момента мисля, че трябва да говорим по-силно, защото не ни чуват. Окей! Не знам все едно. Бомба. Бомба. Така. Взимай. Той е 5 левел. Взимай. Няма левел, бе. Къде ти левел? Го е тука. Абе, я се мръдни, бе. Абе, ми взе левела. Не съм ти взимал никакъв левел. Ти си психопат, тук няма никакъв левел. Нещо не ти е добре главата, дай да ти оправям. Бум! Така. Да, ти забуден на кир. На много малко скръв съм. Малко Малко. Ако ме удари нещо, мога да рипна. Аз така и не разбрах какво ми стана с кирката. Нищо да е. Те беше каменна, ама нищо. Не ти трябва. Не ми трябва, ще направя нова. Така. Къде бе? Никъде. Кажи като свърши клипа. След 2 минути свършва. Защото колко? Гледам, планирам да е около 10. Добре. Нямаме пръчки. Много ми е странно, в смисъл геймерите най-вероятно предварително си казват как ще кръстат клипа, защото някак странно ми е смисъл да... Тук аз съм намерил... What? Аз съм си намерил кол. Намерил съм кол. Аз знаеш колко има? Колко? Аз за сега... Айрон даже. Браво, взимай като. Не човек, аз съм късмислив. Гаси късмета и не. Между другото доста... Откъде се появи тази печка, бе? Абе, аз сега направих. Готина е, виж, печурка. Селфи с печката.
Направиш се в печката, бе. Смисъл? О, шит. А ти още си видя? Left to the game. Нищо да е. Да. Чао от нас. Да, чао. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и до скоро.